Няма как да не се участва в такъв проект. И не ми кажа и на мене близък в план много като на този човек. И така. Тъй. 45 години съм. Но се чувствам на 16. Да, бих бъде. Помощ, простете. 99 франка. Почивка в кома. Разкази под екстази. Един френски роман. Реалити, в което нещата се случват. Обаче сега лятото съм решила да не пиша, а да чета. Не, това не го записвай и включвай, моля те. Записвам. Трябва да си погледнал такива. Дори нашия режисьор няма такива претенции.